покана, за да започнем новата година, новото десетилетие с една много интересна тема, която абсолютно всички нас ни засяга. Днес ще си поговорим за практичната психология, за себеопознаване и осъзнатост. Добре дошла на нашата гостенка. Нека да видим всъщност кой от среща. Приятно гледане. Моят гост, както вече виждате на камерата от другата страна, е Маги Ангелова. Искам да й кажа добре дошла и безкрайно много ти благодаря, че се отзова на моята покана. Радвам се да бъда с вас и да съм твой гост. Искам да подчертая не случайно, Маги просто иска да бъде максимално полезна на хората, които ще видят това видео, това интервю. Маги, вторият въпрос, всъщност, който подбрах, е селектиран, е какво е нужно за една счупена връзка дълбоко, всъщност за да се възстанови и въобще възможно ли е такова възстановяване? Хареса ми израза дълбоко счупване. Така ли беше? Да. Психоанализата вече толкова се вкоренила в мен, че, както казва Фройд, всяка една дума, всеки един лапсус, всяка една грешка, всяко нещо изказано по начина, по който е изказано автентично в този момент, никога не е случайно и подсъзнанието ни дава някакви индикации. Да. Дълбоко щупване, явно така някаква силна болка стои в човекът, който е задал този въпрос. Да. Забелязва вътрешно за себе си някаква явно голяма така дистантност или усещане за емоционална щупеност вътре. Винаги има начин да търсим решения. Въпросът е обаче да не е на всяка цена. Понякога не можем да продължим заедно. Понякога вече наистина сме стигнали до там, че дълбокото безвъзвратно счупване, то е толкова вече крехко взаимоотношението, че сякаш толкова сме се отдалечили, че ни е трудно отново да се приближим и да се видим. Да. Ако това е цената на много сериозно разминаване в ценностната ни система, ако вече приоритетите ни са крайно диаметрални, ако интересите и така начинът на поддържане на връзка, дали на заедността, на семейството, много не се разминават, това създава повече търкания, сблъсъци в взаимоотношението. Също така, ако има такова голямо разминаване, винаги единият в двойката ще трябва да прави много компромиси с важни, приоритетни, жизненно важни принципи за него. И ако той го прави, той винаги ще изжертва в това взаимоотношение, защото ще трябва да се отказва от нещо много важно за него. От нещо, което е базисно, някаква основа в името на двойката или на оставането заедно или за удовлетворяването на потребността на другия. Което не е здравословно и не е пълноценно. Тук трябва да се видят тези различия, тези разлики, които се случват. Трябва и един и другия да може да вкара във връзката, да може да удовлетворява себе си през желанието, през неговата философия. Трябва да може да бъде открит. Ако обаче за сметка на моето щастие другият страда, защото моето щастие не е негово щастие, моят начин на живот е крайно неприемлив за другия и се получава сериозното разминаване и няма досег в един момент, нали, това създава ден след ден тази чупливост, създава това отдалечаване, което в един момент човек може да го нарече, че е безвъзвратното счупване, нали? Защото не можем да се слепим, не можем да създадем тази хармоничност, поради това непрекъснато разминаване, което разминаването води до счупване, до чукане в взаимоотношенията ни, на емоциите. И това може да остави повече следи на болка. Но ако двамата души са откровени и седнат и си кажат, сега, минахме време, в което
беше взрив, беше нараняване, наказание, конфликт, минахме през тега обвинение, гняв, каквото се е случило там в войката. Но време на истина, време на равносметка, време е да погледнем истината такава каквато е. Дай да си видим, можем, какво не сме си казали, какво чувство и емоция не сме си признали, какво мога да ти дам, какво не мога да ти дам, какви са моите граници, които явно съм се заблуждавал, ако съм поемал излишни нови отговорности и не съм си признавал, че не мога. Сега обаче вече ще ги призная. Да видим дали сме останали с чувство, имам ли чувство или колкото да ме е трудно и да ме боли, трябва да призная, че вече нямам тази любов. Гледам те като приятел или си ми много чужд или те виждам като нещо от миналото, но не може да остане тук. Трудно ме да го призная, страх ме от провала, но трябва да го кажа. Или тази различност, аз искам да бъда такава, пък аз искам да бъда такъв. Имам нужда да го удовлетворя. Имам нужда да говоря по този начин. Имам нужда да бъда в тази заявка или да постигна нови цели или да започна нова работа, но не смея да го направя, защото ти не го приемаш или защото се дразниш, или защото те е страх, че не те обичам или че не си важен. Но аз имам нужда да го удовлетворя. Можем ли да пробвам известно време да видим, че това не е плашещо за теб, че може да ти хареса. Когато аз стана по-пълноценен и удовлетворявам себе си, мога да ти дам много повече пълноценна любов или отношение, отколкото когато се отказвам от себе си, когато правя много компромиси, когато сцепам себе си наполовина. Аз наполовина съм щастлив със себе си, наполовина съм свързан. Как да ти дам цялостно чувство, цялостна любов? Да се говори за истината. Хората ги е страх от истината. Сблъсъкът от това да бъде откровен, да кажа моята различност, да признае истината, болезнеността, радостта, това какво не съм смела да призная от това, че другият ще реагира. Дали с драма, дали с агресия, дали с отхвърляне, дали с заплаха. Ние не трябва да се страхуваме от реакцията на другия, защото тя не е наша отговорност. Нашата отговорност е ние да бъдем уважителни, лоялни. А да. Това може да бъде само ако казвам истината. Дори истината да го заболи другия. На подсъзнателно ниво психичното на другия разбира, да, боли ме в този момент и ми идва този да го смачкам или тази да я стисна. Но на второ време идва да, но пък тя ме уважава. Или той ме уважил. Не ме лъже, казвам истината. Ако аз изкривявам, манипулирам, създавам фалшивия селф, не казвайки истината, подсъзнанието на другия разбира, че не е точно така. Да, така е. И е много важно, когато сме в ситуация на усещане на тази счупеност, вече да седнем и да си кажем истината. И да можем да продължим. Хората смятат, че връзките са провалени, Ава. Тоест, карали сме се, изневерили сме си, обиждали сме се, не сме се чували, мерим се егото, което всеки дожи ден. Искам хората да разберат, че една връзка не е провалена, ако тя се е случила и е имало такава връзка, независимо от нейните плюсове и минуси. Да. Тя е полезна, тя е случена, тя е реализирана, независимо от това, че имаме нараняване и сме се оставили болка или сме се разделили. Една връзка е провалена, ако може да го разглеждаме така, само ако тя никога не е започнала и никога не се е случила. Защото няма опитност. Да. Всяка връзка е имала своят смисъл. И никога не трябва да съжаляваме. И е много важно, когато стигнем до там да се разделим, да се разделим с почет и уважение към миналото, към опита, към историята, през признаването и освобождаването на емоцията, но не с гняв, не с обвинение, не с отричане, не с отхвърляне, не с думи на той, тя, еди какъв си.
Защото това няма да освободи сърцето ни в следващата среща на любов, в продължението на пътя. Да. А ще ни държи в обидата на миналото и с тази обида, отхвърлена от миналото, ще влезем в настоящето и пак ще дойде време, в което ще кажем не сме щастливи или пак имаме някакъв проблем. Но откровение, тук специално и назоваване на истината, за да видим какво можем да направим. Може би тук да се разгледа квадратът на базисния квадрат на любовта. Тоест, това, което харесвам и ценя в теб, от опита, от времето, да, щупило се нещо, дали сме се нещо, това, което, защото чисто забравяме, знаеш, да казваме и хубавите неща. Забравяме да благодарим на партньора, да ценим неговите качества. Някак се фиксираме в липсата, в обидата, в пропуснатото. И тук е първо да кажем това, което ценя в теб. Качества, които са ми ценни, които уважавам в теб, независимо от болките и обидата. Второто нещо е да кажем това, с което вече не мога да правя компромис. Заблуждавал съм се. Да. И не мога да правя компромиси. Другото, което да кажем е неща, които мога да ти дам в този момент. Други, които не мога. Неща, които мога да ти дам и искам да ти дам. Как другия ще ги приеме? Нали? Да. И това, което да питаме другия. А ти в този момент от какво имаш нужда? Какво искаш аз да ти дам, което може би съм пропуснал, не съм видял? Нали? За да може да се работи за това балансиране. Да. Това, което искам да призная, това, което избягвам да говоря за него, защото ме е страх, защото се съмнявам, защото не знам как ще реагираш, но вече имам нужда да кажа е. Но не хората отиват в така да казват, ти не ме чуваш, ти ми изневери, колко пъти правих аз неща и опити за теб да ти обясня, ти така и не разбра какво е важно за мен, не се погрижи за тези неща. Не през ти, тя, той, те, така. А през аза. Нали? Мъчно ми е, че се разминахме. Тъжно ми е, че не мога да намеря думи така, че да ме разбереш от какво имам нужда. Гневи се на себе си, че ме е страх понякога да призная истинското ми чувство, че съм ти гневна понякога. Това означава да призная. И съвсем с така един по-безоценъчен тон. Би ли могъл това да направиш за мен? Можеш ли да опиташ известно време да приемаш тази част от мен? Да пробваш? Би ли могъл да го направиш за мен? Нали? По този начин да проведем един диалог. Но никога не трябва да е нещо на всяка цена, защото ти знаеш, че понякога дългът е твърде тежка цена. Да, твърде голяма цена, така е. Значи със сигурност след това ще проиграем тези 4 точки на квадрата, който ти каза, и ще поддържам контакт с хората, които са го направили, да дадат обратна връзка, защото е много полезен въпрос, който селектирах, беше как да предпазим детето от травми при развод в семейството? Ех, това предпазване. Да, как ги хващаш тези думички? Как да предпазвам? То нямаме предпазване. При раздяла всеки един ще има своят момент на болка. Детето няма как да го предпазим от това, че родителите му ще се разделят. Той иска и двама да си родители, обича и двама да си родители. Иска те да бъдат заедно. Не може да избира. Те са с еднаква важност за него. Тук искам да обърна внимание за това, че не трябва да се страхуваме от преживяването на болката, да говорим за нея и да поставяме в полето на любовта, дори когато се разделяме темата за тъгата. Ние ще помогнем на нашите деца, ако сме в ситуация на раздял, ако бъдем отново откровени, казваме истината. Позволим всеки да преживее тъгата си. Да кажем, нали, някаква примерна ситуация или диалог, който се случва,
Важно е за децата, първо по време на раздял, да знаят, че родителите могат да бъдат зрели и да поемат отговорност за тяхното си разминаване и неспособност да продължат да бъдат заедно. Тоест, родителите казват, нали, ние с майката и бащата стигнахме до една ситуация, в която разбираме, че сме се разминали. Че вече не може да си даваме това, което сме си давали допреди това. Да. Ние сме имали много голяма обич, много неща сме случили като хубаво и като израстване, но в един момент стигнахме до там, че чувствата ни се промениха и можем да бъдем само приятели или да останем твои родители, но във връзката ни като мъж и жена имаме си нашите проблеми и конфликти. Но това е наша лична отговорност и няма нищо общо с теб. Да. Тоест да освободим детето от отговорността да се чувства виновно за разпалата на родителите. Да глътне тяхната неспособност да признаят тяхната си вина един към друг. И то да се идентифицира с тази вина. Втората стъпка, която е изключително важна. Първо, родителите поемат отговорност, нали, разбрахме, и казваме, че имаме разминаване като мъж и жена, детето да не се чувства през страха за родителството, нали, тяхната роля. Да. Второто нещо, което е много важно родителите да направят, дори да се разделят, двамата да говорят с детето и да кажат: ние винаги ще бъдем твоята майка и твоят баща. Независимо от това, че сме се разделили като мъж и жена, ние винаги ще бъдем твоите родители. И майката да каже: ти винаги имаш достъп до сърцето и времето с твоят баща. А бащата да каже: ти винаги имаш достъп до сърцето и времето с твоята майка. Да. Детето трябва да знае, че дори родителите се разделят. Майката не воюва с бащата, защото тя е уязвена като жена и се дразни на неговата роля на мъж, и че тя позволява детето да влезе, защото много родители правят грешката. Да, да говорят лошо за другия партньор, да не позволяват да се виждат, да манипулират другия партньор с детето. Те така нараняват единствено и само най-много детето, не само себе си. И това е изключително нарцистично и нездраво. От инфантилната неспособност на родителите да бъдат зрели възрастни, страдат най-много децата. Да. Така че трябва да имат децата достъп и ние да го условестим отново. Имаш достъп до сърцето на майка си и баща си и винаги можеш да разполагаш с времето и близостта с всеки един от нас. Третото нещо, което се казва, е: на нас всички ще ни отнеме време и ще ни е трудно, защото нещо ново се случва в нашата ситуация. Да, ще ни е трудно, ще ни е мъчно на всеки, на баща ти, на мен, на теб. Но ще мине време и ще се справим с тази ситуация. Имаме право и можем да питаме и да говорим, когато ни е трудно. Ако искаш нещо да питаш мен или баща ти, винаги имаш достъп да питаш и да зададеш своите въпроси. Да ти спокойно да говориш за това. Но това означава, че ние като възрастни родители трябва да сме способни да говорим за нашата болка или тъга. Но без отново да я прехвърляме върху детето. Да. Това е друга стъпка. Много още стъпки можем да кажем, които да върнат. Но това е една първоначална, да кажем, най-основна базисна. И следващото, което е много важно, детето да разбере, че родителите могат да си общуват в последствие като възрастни един спрямо друг, т.е. да съхранят приятелство, ако е възможно. Т.е. аз да се обади да чуя моят бивш мъж как е, какво се случва, нещо си кажем. Детето да не чува, че родителите се чуват само заради него, за да си го разменят, за да се разберат какво лошо е направило, за да се разберат заедно какво ще е наказанието или да се разберат заедно какво трябва само единствено дете. Защото така детето ще разбере, че отново то е отговорното единствено е само за контакта на тези родители. Да. И то ще смята на подсъзнателно ниво, че ако него го няма, тези родители повече никога няма да се чуят. И то сякаш ще поема една по-голяма тежест. Да. Маги, възможно ли е щастието?
Възможно е, да. Всеки може да си го разгърне в себе си така, както иска в този момент. Стига да си позволи този фокус на избора днес да бъда щастлив. Няма значение малко, средно, голямо. Дори и сега да се зарадвам на слънцето, или както преди това с тебе говорихме за малкото бели снежинки, които паднаха, да. Нали, усещането за хубаво чувство. Дори да сме тъжни, дори имаме болезна, дори някакъв проблем още да не сме разрешили. Това ни означава, че не можем да бъдем и 5 минути щастливи, дори когато все още имаме някакъв конфликт и болка. Това е позволението на силата да разгръщаме възможността да избираме да. Нещо, което да бъде малко ресурсно и хранещо за нас. Очакваме те в Лондон за представяне. Надявам се, месец и аз вече да си фиксирам и да планирам, за да дойда. Но всички, които искат да работят, има пуснати видеопрактични курсове с да. Насоки, съвети, упражнения, техники, с разглеждане в дълбочина на темите за партньорските отношения, за връзката с децата, мъдрото родителство, грижата за себе си, в един дълбок психоаналитичен поглед и най-вече с насоки и техники за работа. Така че, който желая, независимо от това на коя точка на света е, както каза ти, може да се възползва от тези видеокурсове. Да. Маги, безкрайно много ти благодаря за нашата среща. И аз благодаря за нашата заедност и среща. Благодаря. Вие сте възможното щастие. До нови срещи! До нови срещи!